Значи това е парк, така ли? Да, с майки и деца и балони. И балончета? Да, като този, само че на рисунка. И това тук долу с дечицата с балончета, гледам едно, държи цвете. Да. Харесва ли ти идеята? Да. Това ще има всяка сряда... Да. Харесва ти, нали? Да. Ще идваш и всяка сряда? Разбира се. И ти харесва, нали? Да. Ти как се казваш? Магдалена Сашева Цекова. Магдалена Сашева Цекова? Да. Добре, на колко годинки си? На 11. И къде учи Магдалена? В село Доктор Петър Берон. И ваканцията как върви? Добре. Как се справяш с жегите, Магдалена? Добре. Имаш ли възможност да отидеш на басейн? Да. Ходиш на басейн? Да. Може да не редовно, но поне когато имаш възможност, нали? Да. Добре. И събирате ли се за това така компания? Да, ходим с нея и още едно момче от блока и с сестра ми. Я ми разкажи на какви други игри си играете. Имате ли тази възможност? Рисуваме се дешири през блока, играем на гонени, се караме колелета, ролери, тя кара и скейтборд, играем на разни игри. А има ли нещо, което да ви притеснява, като да кажем движението, карат бързо? Ние имаме детска площадка и може да ходим да си играем. И ако мине някой кола, ние се пазим. Общо взето ваканцията протича спокойно. Да. Родителите ви? Те са на работа, в момента баба ме гледа. Има кой да се грижи? Да. Прибираме се когато трябва. Да. Аз съм сестра ми. Ами добре. Ми пожелавам ти едно хубаво прекрасно лято. Благодаря. Да превърне тази танцинг в тая нощ гореща. Поканен си в тая
Само ми кажи как си караш лятото. Забавляваш ли се тук? Да. Харесва ти? Да, карам колело. Знаеш ли какво иска да те питам? Нещо много важно между другото. Спокойно ли изгледа като караш? Има ли натоварено движение? Притеснява ли те нещо? Ами, по някои улици да има, но по някои не. Мисълта ми е дали ви засичат понякога коли и дали ви дават предимство? Ами, по някой път ни дават предимство, по някой път ние трябва да ги чакаме, защото те ни дават. До сега нямало инциденти пред това? Не, няма. А твои приятелчета, дали са имали някакви проблеми с движението, поне от твоите наблюдения? Ми, от моите наблюдения не. Всичко си е нормално? Да. Има ли някой, който да се грижи за вас сега през лято? Родителите на работа ли са? Еми, те са на работа и моите на обяд си идват и ма гледат там. Ходиме из града. Още взето е спокойно. Да. Добре. Ами, пожелавам ви хубаво лято да си изкарате. Спасибо. Я ми кажи, това какво си нарисувала най-напред? Том и Джери. А ти как се казваш? Ива. И на колко годинки е Ива? 7. На 7. Къде учи Ива? Аз не съм в първи клас. Ти си в първи клас? Не съм. А, не, още сега ще... На есен ще бъдеш в първи клас? Да. Добре, Ива. Редовно ще идваш ли тук? Значи той е всяка сряда, да ти кажа. Сигурно. Сигурно. С това ми ще ме гледа и тати, и дядо, и не знам. Мхм. Иначе как си караш лятото? Добре. Събирате ли се с приятели? Не. Приятелки? Не. Не. А ходите ли някъде на друго място да се забавлявате? Еми, ходиме на пикник, карам колело. Къде си ходите тук в Червен бряг? Ами, ходим на басейн на гората. Самички ли ходите? С мама и тати, странно. А, това е хубаво. А колела карате ли? Да. А някой притеснява ли ви по улиците като карате? Не. Някой шофьор да ви е засичал? Не. Не ви е засичал? Аз карам понякога на тати на багажника. А карате ли внимателно по улиците? Да. Добре. И сега викаш, кой се грижи за вас? Баба. Баба се грижи за вас? Тати е на работа. А, родителите са на работа. Мама е на работа. Добре, чудесно. Ами, какво ти кажа, да ти пожелая да си изкарваш едно хубаво лято, Ива, и да се радваш така на хубавото време, на приятелите, на ваканцията и на есен, нали ще продължиш в първи клас? Да. Хареса ли си някое училище? Аз съм при... не си спомням как и беше името. Тук в СОУ Доктор Петър Берон, да. Или? А? Да. Тук в центъра? Да. В СОУ Доктор Петър Берон? Да. Добре, Ива, мерси много.